Или? Съвсем много технично Емерсон Родригес да намери Тодор Неделев. Не се получи. Прати топката точно там, където бе Мамаду Диало. Антуан Конте тук няма да има проблеми да запази топката. Ето го сега дългото подаване. Центриране за Мамаду Диало и още една намеса на Даниел Наумов. Това, че неговите футболисти се опита да пресира играчите на Ботев. След това го направиха. Нещо, което даде възможност на отбраната на червените да отнеме топката. И сега пространство пред Марто Бойчев. Той вече в половината на Ботев. Тодор Неделев срещу него. Продължава Марто Бойчев да владее. И тук всичко приключва. 6 минути е минималното добавено време на двубой. Борис Иванов за Чучуков. Там вече в дефансивна роля Давид Ака помага повече на Диего Медина. Танасилев влече двама противникови футболисти. Сега Давид Ака има достатъчно празно пространство пред себе си, за да развие тази атака за ЦСКА 1948. Топката е подадена към Брайан Собреро. Отново Давид Ака успя да стигне до нея пръв. Подхлъзна се обаче. Илан Манян беше подаването. Цонев с подаване в наказателното поле за Атанас Илиев. Страхотно! Размина се Шанде с топката. Продължава да вкарва много енергия в атаката на Спартак Варна. Шанде. Футболист в червено да стреля и Максим Ковалев този път успя да стигне пръв до топката. Сега Шанде очакваше подаване от Жота Лопеш, само че Жота Лопеш се забави. Все пак запаси топката и комбинира с Ангел Грънчов. И с двубоя. Подаването е за Медина, той към Ака. Успя да свали топката. Центриране в наказателното поле. Атанасилев стреля, спаси Максим Ковалев. На днешните домакини потенциален успех ще добави още 3 точки в актива на червените и те вече ще имат 53 на цели 10 пред 5. Надеждите на моряците, ако стигнат до такова на стадион Георгия Спарухов, дори ЦСКА 1948 да спечели, тъй като дистанция от 9 точки, макар и трудно, може да бъде наваксана предвид прекия двубой за край на редовната фаза между двата тима във Варна.